5 холивудски звезди, които са родени с сребърна лъжичка. Джиджи и Бела Хадид. Двете сестри са в момента едни от най-добрите модели, но шансът им да се издигнат толкова, може би, не би бил толкова голям, ако не беше успехът на родителите им. Майка им, Йоланда Хадид, е бивш модел и реалити звезда, а баща им, Мохамед Хадид, се занимава с недвижими имоти. Брадли Купър. Брадли Купър се е доказал като актьор. Баща му, Чарлз Купър, е борсов посредник, но истинската му мечта винаги е била да бъде актьор. Може би Брадли живява мечтата на баща си. Лана Дел Рей. Не може да се отрече, че Лана Дел Рей е изключително талантлива певица. В началото на кариерата ѝ имаше много спекулации, че успехът ѝ е финансиран от родителите ѝ, които са милионери. Но през 2012 продуцентът на Лана, Дейвид Нихтерн, съобщи, че парите на родителите ѝ нямат нищо общо с популярността ѝ. Лейди Гага. Бащата на певицата Джозеф Джерманота е собственик на компания, която осигурява бежичен интернет в хотелски вериги. Благодарение на бизнесът му, той има луксозно имение в престижен квартал в Ню Йорк. Ема Стоун. Филмът La La Land не би бил същия, ако в една от главните роли не бе именно Ема Стоун. Въпреки че първоначално родителите на Ема не са одобрявали идеята за кариерното ѝ развитие, то те все пак не са оставили да се оправя сама. Голяма подкрепа оказва баща ѝ, който притежава посредническа фирма.